Здравейте, приятели! Представям ви за продажба този двустаен апартамент, разположен в комплекс Silver Mountain на 3 км от град Разлог, на 10 км от град Банско. Комплексът е от затворен тип, с ниска такса за поддръжка, 4 евро на квадратен метър на година, като включва поддръжка на общи части и външен басейн. Жилището се продава в състоянието, показано на видеото. Тук е мястото за поставяне на кухня. Има и ниша, където може да бъде поставен и вграден гардероб за повече място и съхранение. Това е спалнята. От спалнята се излиза на голяма веранда. Верандата е около 18 квадрата. Изложението е на запад, с гледка към вътрешния двор. Заедно с апартамента се предлага за продажба и паркомясто. Общата квадратура на апартамента е 68 квадратни метра. За повече информация и цена, моля, свържете се с мен.